Здравейте! Вярвате или не, но има нещо, което много ми помогна 2023 година да е по-успешна, по-незабравима за мен. А това е ето тук. Тези листчета, това са моите цели, които си бях написала за 2023 и благодарение на това, че имах цели, имах мечти, аз успях да стигна до Африка, успях да изкача връх Вихрен, успях да си взема държавния изпит и така. Постоянството, дисциплината, желанието ми помогнаха да имам една по-успешна 2023 година.